Здравейте, вие сте с Бизнес среща, аз съм Таня Кръстева. В предаването си говорим за инвестиции, управление и предприемачество и най-вече за хората, които стоят зад тях. Днес ще ви срещнем с Тодор Гигилев, който е главен изпълнителен директор на DreamX. Здравейте! Здравейте, благодаря много за поканата. Благодаря, че се отзовахте. Преди да започнем нашия разговор, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Тодор Гигилев е главен изпълнителен директор на софтуерната компания DreamX. През годините той е печелил редица предприемачески състезания и титлата менеджер на годината на фондация Еврика. Завършил е софтуерно инженерство и технологично предприемачество в Софийския университет Свети Климент Охридски. Любител е на екстремните спортове. Софтуерната индустрия като професионална реализация? Ами всъщност тя ме избра мен до някъде. Просто когато човек се занимава с математика и му е така страст още от училище, имаш два избора. Или да продължиш да се занимаваш с математика, в което всички знаят, че няма достатъчно пари, както в програмирането, или да отидеш към програмирането. И съответно аз направих второто. Защо? Защото имам добри родители, които ме посъветваха, и сестра, която вече беше видяла къде човек най-добре се реализира на българския пазар за кадри. Си казах, еми, отивам там. Какво да правим? Трябва да следваме така тренда и посоката на развитие на пазара и на търсенето. И завърших софтуерно инженерство в Софийския университет, което е една супер специалност и наистина поздравление на хората, които са създали. Най-вече Силвия Илиева за това, което са реализирали. И след това пък завърших и магистратура по технологично предприемачество и иновации отново в Софийския университет, отново в факултета по математика и информатика. Бих казал, че това е наистина една много солидна основа за всеки, който иска да се занимава с иновации, особено в софтуерна насока. Но със сигурност не стига, за да се създаде една компания. Как се стигна до създаването на DreamX? Много интересно, че повечето създатели на DreamX, ние сме 4 основни човека и след това още 2, общо 6 съдружници. Много интересно, че повечето от нас са минали през тази програма технологично предприемачество, кои преди да създадеме компанията, кои след това. Всъщност аз се включих на една идея малко по-късен етап, но как стартира пред компания? Ми първо трябва да искаш да решиш някакъв проблем. DreamX се стартирана от проблема, че има много фирми в България, които не се отнасят добре с хората вътре в компанията. Не инвестират в развитието им, не гледат как да ги мотивират, а просто смятат, че някой им е длъжен. И всъщност мисията на DreamX е да направи едно наистина страхотно място за развитие на кадри и мисля, че ни се получава. И то не само в IT гледна точка, защо не и предприемаческа, да кажем. И, например, току-що имах среща с един от нашите служители, който заедно с негови колеги спечелиха Junior Achievement състезанието тази година. След това представиха България в чужбина, спечелиха специална награда и в момента пак ще ходят в чужбина на много интересни срещи. Вие се състезавате с доста софтуерни компании за таланти. Така е. Какви са вашите похвати в това съперничество? Как ги привличате? Ами, на първо място аз не обичам да казвам съперничество, даже така IT бранша е един много добър пример за колаборация и за това как се мисли за създаването на все по-добра екосистема. И, например, в това много активна роля предприема BASCOM, Българската асоциация на софтуерните компании, и наистина се гледа как компаниите да създават все по-добри кадри, а не просто някой да дойде външна компания, да дойде в България и да започне да експлоатира единствено това, което е създадено от хората преди тях. И затова е много важна връзката с университетите, връзката с школите, които са малко по-неформалното образование и наистина как ние да се борим с глобалния пазар, понеже в момента недостигът на IT кадри е огромен в цял свят. В Европа само има стотици хиляди IT обучени хора недостиг, така че идеята е как да създадем по-голяма среда в България. Според вас, как трябва да се осъществява тази връзка с университетите? Защото виждаме, че липсите така са заети от частните университети като... Да, ами бих казал, че ето и да отговоря на предния въпрос, едно от нещата, в което инвестираме, всъщност хората ни да искат да предават знанието си на други хора.
И аз съм много радостен, че имаме колеги, които всъщност преподават в Софийския университет специалности за програмиране. Дори така и стартира до някъде компанията, нашият CTO Ангел Груев. Той преподаваше дълги години един много хубав предмет в Софийския университет, свързан с Java технологии. И след това хората асоциираха компанията с този предмет и с това, че има някой, който ще влага целенасочено усилия да развива кадрите вътре в компанията, а не че някой ще отиде и просто ще работи в една компания. Та, в момента насърчаваме много нашите служители да отидат и да помагат като асистенти в Софийския университет. И защо не и в школите, някои от колегите го правят и в школите. И по този начин, от една страна, ние помагаме на университета и на младите кадри, а от друга страна, това е наистина един много добър employer branding. И по този начин хората, бъдещите ти служители, си казват, а, тази компания наистина мисли за това как да ми помогне, а не само да експлоатира труда ми. Със сигурност мислите и за това как да привличате клиенти от своя страна, пък за да можете да си позволите и развитието на кадрите. Така е, да. Как достигнахте до първите си клиенти и как се промени компанията за, вие ще кажете, за вече колко години? 13 години 13 сме вече години. На пазара и в началото с клиентите беше много трудно, наистина. Ние сме, така идваме хора от, с IT бекграунд, нали? Хора, които знаят как да направят една много сложна система, която трябва да поддържа милиони потребители с терабайти от данни, с стриминг на видео, на снимки, на каквото си сетите. И си казваш, аз хубаво знам как да го направя това, обаче кой го иска? И в началото наистина беше много предизвикателно и бих казал, че най-голямата промяна в фирмата дойде, когато започнахме да работим с международни клиенти. И всъщност първите ни стъпки бяха ние да отидем като IT експерти в чужбина, да консултираме големи компании и оттам да съберем връзки, да привлечем така внимание към себе си, да получим проекти, които да изработваме от България. И аз още помня първия път, когато отидох в Royal Bank в Скотланд, в централен Лондон, бил съм сигурно на 26-7 години, отивам един млад такъв с... Нали, още ми е даже непривично да съм и по костюм и отивам в банка. Сикам, леле, тия хора сега ще кажат, това младия, какво ще го правим тук? И ми беше много голямо притеснение. И така обаче за 2 седмици спечелих доверието им супер много на хората там, понеже в крайна сметка всеки гледа резултатите ти. И така видях, че всъщност в чужбина дори е до някъде и по-лесно, особено в IT пазара, понеже в Лондон там всеки IT и всеки е дошъл от някъде и нивото не бих казал, че е чак толкова страшно високо. И по този начин печелехме клиенти, когато ходехме на място и постепенно направихме пък и стъпката, директно да изработваме проекти от България, да не трябва винаги да сме в чужбина. И може би като имате за клиенти 2-3 големи имена, след това привличането на останалите е по-лесно? Ами със сигурност помага, но бих казал, че най-вече помага това, че ти имаш самочувствието. Че си работил за големи компании, че си работил след това и за БНП Парива, в Женева, за други такива големи имена, за самолетни компании. И след това си казваш, абе, аз щом съм работил за тях, явно така съм усвоил вече някои неща. От друга страна пък виждаш как иновират, какво е новото, което предстои на пазара и започваш и ти да предлагаш да направиш нещо ново, а не просто да ти възлагат проекти. Та, аз бих казал, че нещо, с което наистина се гордея в DreamX е, че ние от една чисто компания, която изработва проекти по поръчка, се превърнахме в компания, която доставя цялостни продукти. Или ние вече имаме и това продуктово звено, което дава идеите, което разработва новите концепции и което също така разработва бизнес решения. И то бизнес решения, които не са само да подобриш, да речем, customer experience или обслужване на клиенти, а също и решения, които докарват нови парични потоци на компаниите или пък намаляват разходи. Каква е част от вашите клиенти са извън страната? Ами, всъщност около 95%, може би и повече, са компании, които са от Швейцария, от Англия, от Щатите. От Холандия също така имаме. Неща. Има ли едно недоверие от страна на хората към тази дигитализация? Не. Дори бих казал, че аз съм изключително приятно, така, дори не изненадан, но съм много радостен от факта, че хората всъщност виждат ползите.
И наистина виждам как, когато имаш наистина собственици на бизнеса, които мислят за иновация и те го предават на служителите, как нещата се случват много по-лесно. А не е... Аз съм сигурен, че това просто идва от собствениците, от основателите или от управителите на един бизнес. Виждал съм български компании, това изключително много ме ядосва, които отиваш при тях, предлагаш им някакво решение и те ти казват: ами, ние сме просто един офис на чуждестранна компания. Ние не можем да вземаме такива решения. И това мен направо ме изкарва извън нерви и си казва: ама ти защо работиш в тази компания, когато не можеш да вземаш никакви решения? Когато ти не можеш да приложиш нещо ново, когато не можеш да подобриш това, което правиш, си просто един служител. И такива компании аз въобще не ги обичам, защото те един вид експлоатират българската икономика, но в същото време не създава толкова добавена стойност, която да ни изкачи на едно следващото ниво. Защото в момента България е сервис-ориентирана икономика, което е второто ниво. Най-ниското ниво е да си базиран на ресурси, на натурални ресурси. Режеш дърва, продаваш, копаеш въглища, продаваш. Това е, нали, най-елементарното. Следващото е сервиса, който правиме, но наистина третото ниво е вече иновацията. Ти да експортираш иновация. И затова държави като Южна Корея са толкова напред, защото те експортират иновация. И въпросът е в България с този недостиг вече на квалифицирана ръка, как ние да правим повече добавена стойност и да експортираме иновация, не само сервис. Като говорите за иновация, какво имате предвид? Под иновация разбирам да направиш нещо по нов начин, който е по-оптимален. И най-вече бих казал, че в момента мен много ме вълнуват иновациите, които са насочени към новото потребителско изживяване. И ще дам един пример. С едни компании, които така правят, дизръптват, както се нарича, банковата индустрия. Или това са така наречените необанкс. Какво представлява една необанка? Представлява мобилно приложение с една карта, през която ти започваш да банкираш. По същество, това изглежда като едно стандартно онлайн банкиране. Но въобще не е така. Всъщност, цялото преживяване на потребителя е напълно различно. Защото тези компании започват да гледат от гледната точка на новото поколение. Новото поколение иска всичко да става по смарт начин, искат всичко да е на телефона, искат да могат да изпратят пари на момента, искат да не чакат транзакцията им да мине по няколко дни. И затова едно от нещата, дори в момента, което разработване като концепция, и то е малко следва Royal Bank of Scotland, които го направиха, е точно банката реално да има свое приложение, което конкурира тия Neobanks и по един съвременен начин да даде на потребителите си изживяване и достъп до своите пари. И в момента дори търсим активно банки, само че то не да зависи много само от самата банка, от инфраструктурата. Точно, така че да. Много и там трябва да има, другото, да. Да има подобрение. Вие казахте, че потребителите са новото поколение, иска всичко веднага да се случва сега и изискванията са малко по-различни. Но това ново поколение всъщност сега е в компаниите. Mm-hmm. И това са работещите хора. О, да. Вие как се променихте като менеджер през тези години? И очевидно, че те изискват и може би иновативен подход и в менеджмента. Да. Със сигурност бих казал, че нещо, което е най-важно било за мен, е винаги ти да зачиташ човека от среща. И наскоро ми разказвах за един случай, където шефът на една компания, IT компания, основателя, отишъл и започнал да блъска с една клавиатура по бюрото. И така го изгледали хората, нали, странно, и си казали, що за поведение. И примълчали си. Обаче след това той продължил с такива своеволия. И когато им казал: вие задължително ще работите еди си кога, няма как да не работите тогава. И става дума за празници, уикенди, такива неща. И тогава хората му казали: забрави. Той им казал: уволнени сте. Те казали: окей. И просто станали и си заминали. Това е много показателно, че този тип менеджмент, той вече няма място в съвременния свят. По-скоро това, което има място, е така наречения leader to leader approach. И това е една книга, която се казва Turn the Ship Around, която е много интересна и много препоръчвам.
Това е как ти да даваш власт на хората, те да вземат всяко решение, което е по силите им. Естествено и да ги научиш, за да вземат правилните решения. Това е и наистина, да понесат отговорността от тях. Естествено, да. Но това е не ти да имаш една централна фигура в компанията, която единствено и само тя може да решава за нещо, а е напротив, хората да могат да вземат решения и това пък и да я носят тази отговорност и това от тях от своя страна развива самите хора. Защото те започват да се чувстват стойностни, чувстват, че могат да направят нещо повече и чувстват, че тази тежест, която получават като отговорност, те трябва да я оправдаят и за да я оправдаят пък трябва да се развият като експерти. И съответно започват да гледат повече курсове, да търсят повече книги и всички тези неща. Вие сте основател на неформалното общество Power в България на успешни предприемачи. Не само успешни, а също и хора, които са ангажирани с социалните проблеми, които виждаме в България и не само в България. Какво за вас е успешният предприемач? За мен успешният предприемач е на първо място човек, който е създал продукт или услуга, която наистина е в полза на останалите хора и то по градивен начин. Да речем, човек, който произвежда, да речем, тютюн или човек, който разработва хазартен бизнес, за мен това не е успешен човек. Това е човек, който малко или много експлоатира слабостите на останалите хора и печели на техен гръб. Под успешен предприемач аз разбирам човек като, например, Дарин от уча си. Човек, който се е върнал от чужбина и човек, който е изградил бизнес, който помага на младежите да са по-успешни в училище, да получат по-добро образование, да се справят по-добре в училището и след това да се реализират много по-добре през целия си живот. Под успешен бизнес разбирам също и хора като бизнесмени, хора като Васил Терзиев, който е изградил и неговите съдружници, естествено, които са изградили една чудесна компания и след това парите, които са реализирали при продажбата на компанията, те е можел да отидат и цял живот да си живеят на Малдивите или някъде. Даже съм се чудил, що пък да не го направят. Но всъщност те в момента влагат адски много в България по две начинания. Първото е Телерик Академията, която те спонсорират и развиват, естествено заедно и с други партньори. Но те влагат адски много в българското образование и да имаме по-добри ученици и студенти. От друга страна, Васил е доста въвлечен, даже един от основните хора в Eleven, който е фонда за инвестиции. Той ни е гостувал. Васил Терзиев, да, и е споделил свой опит с нашите зрители. Та това са за мен успешните хора и поздравление на вас, че наистина показвате тези модели на подражание. Защото нещо, което аз изключително много не понасям, е когато медиите се обърнат само и показват негативното. Напоследък, за щастие, вече се обръщат достатъчно внимание и на положителните тенденции. Кой е най-полезният бизнес съвет, който сте получавал? Най-полезният бизнес съвет? Много интересен въпрос. Всъщност, един от интересните така ментори, мога да нарека, които имаме, Дамян Дамянов, наскоро се виждахме и той ми каза, вика, ти знаеш къде искаш да стигнеш. И аз казах, дали мисля си, че това ще е много добре или нещо друго, ако реализирам. Той каза, вика, помисли си много добре къде искаш да стигнеш. Когато го дефинираш, елай ми кажи и аз ще ти кажа с какво мога да ти помогна. И този съвет така много ми е останал. Защо? Защото наистина ние доста често не знаеме къде искаме да стигнем и какво искаме да получим. А когато знаеме, много често, ако го споделим с някой и кажем, ти можеш да ми помогнеш, хората искат да помагат. И когато знаеш какво искаш да направиш, стават нещата много по-лесно. Така, например, с един англичанин, който беше CEO на голяма компания в Англия и наскоро излезе от тази компания, се чухме и аз му казах, знаеш, че искаме да си основеме офис в Англия, за да може да това, което правим в България, да има да изглежда по-локално, да предава повече стойност, нали? И когато си по-близко до клиента, той те възприема като по-сигурна компания, склонен да плати повече. И аз му казах, знаеш, че искаме да си основеме локален офис в Англия. И той каза, искаш да ти помогна. И аз му казах, Джордж, супер, той е развил свои собствени компании, продавал ги, бил е CEO като
външен човек в компания. Към ти си страхотният човек, който може да ни помогне. И сега в четвъртък той каца, точно да говорим как той може да ни помогне, заедно да развиваме бизнес там. И... Брекзит не ви ли притеснява? Брекзит да ни притеснява. Ами толкова взема да ни притеснява тия неща, трябва да стоиме и нищо да не правиме. Но да, гледаме сега в посока Англия и как да си установим не само sales office, но също и би ни било много полезно да се свържем с хора, които имат опит в доставянето на проекти в Англия и такива хора, които могат да ръководят IT проекти. Защото моята визия е, че всъщност ние в България сме много опитни, много добри в разработката на софтуер. Си мисля, че можем да го правим успешно и в чужбина. И когато имаме project manager или product manager в Англия, които да са много близко до клиента, правим разработката на софтуер от България, мисля, че добавената ни стойност просто ще се покачи. Колко хора работят в момента в DreamX? В момента сме около 60 човека, като съответно имаме и други начинания, но основните ни хора са 60 на брой, като за мен не основното е колко сме хора. Аз гледам да измервам бизнеса в добавена стойност и много се радвам, че наистина в DreamX работят изключително големи професионалисти, най-вече хора, които искат и се развиват. И при нас имаме така едно правило, което е, че ние наемаме бавно, много добре преценяваме хората, които се включват. Още помня Стоян, който е основният виновник, така да наемаме наистина много качествени хора. Той идва при мен и ми казва: Душевика, знаеш ли, че за последната синьор позиция сме интервюирали 20 човека и сме наели само един. И аз му казах: ими супер, значи сме избрали най-добрия. Той каза: да, вика, аз много се радвам. Обаче, вика, предполагам, че ако беше някоя стандартна компания, от тия 20 щеш да е наела поне 15. Еми, не сме стандартна компания. Имате 13 годишна история. Ако можете ли да се върнете назад и да ни опишете все пак динамиката за хората, които сега се предприемат тези стъпки да създадат свой бизнес, особено в тази индустрия, сигурно би било полезно да им кажете колко време успяхте да си възвърнете инвестицията и как се е движил ръстът да. От тогава до сега. Ами, до сега сме, всяка година сме растяли, като предната година имахме 30% ръст, тази очакваме около 40%. И бих казал, че в началото беше много трудно, защото правиш фирма за пръв път и не знаеш въобще къде се намираш. Това е много интересен момент, когато знаеш, че искаш да направиш нещо, не знаеш обаче как. И в началото за мен е най-важно хората да си признават, когато нещо не могат да го направят, когато то е предизвикателство. И също така обаче да си помагат един на друг, да са много солидарни със своите съдружници, защото за мен съдружниците и партньорите са наистина много важни хора, с които споделяме адски много. Та в началото е било... опирали сме се на своята експертиза в софтуера. Всъщност аз бях доста млад тогава и дори съм се учил много от Христо, от Ангел, от останалите като това как се прави софтуер. И в началото бяхме основно такива хора. След това минахме повече към това да правим и активно продажби, а не само нас да ни търсят като експерти. И така, че трансформацията беше към активни продажби. И последната трансформация, която направихме преди няколко години, и тя все още продължава, естествено е, ние не само да продаваме, както казах, разработка на софтуер, но всъщност и измислянето какво точно да се прави, което се прави обикновено от продуктови менеджери. Продуктовите менеджери за мен са едни от най-важните хора в софтуерната индустрия. Та всъщност вече да има и такива хора при нас. Но иначе, ако трябва да дам съвет, бих казал, че в момента, ако аз създавам компания, аз бих направил продуктова компания, което е много по-предизвикателно, много по-рисково, но от друга страна е, така и нали, удовлетвореността винаги е по-голяма от това. Стига да го направиш както трябва. И в момента пък има и много интересни инвестиционни опции и фондове, които оперират в България. Така че това според мен е новия път за иновиране, създаване на продукти. А как се зареждате? Обикновено имам цяла така
поредица от неща, които правя, за да се зареждам, с екстремни спортове най-много. Всъщност това ми е така една страст, която даже наскоро се върнахме от най-високия връх в Австрия. Бяхме с една школа по катерене и алпинизъм и беше невероятно. Просто за една седмица ти първо имаш предизвикателство, на второ място си изкарваш супер добре, на трето място си откъсваш от всякъде от всички дигитални неща. Този тип неща ме зареждат адски много. Катерене, алпинизъм, сноуборд, ски, плуване, всякакви такива неща. Традиционно завършвам за въпроса любима книга, но вие споделихте вече... Тази не ми е любима. Не ви е любима. Добре, може да споделите любима книга тогава. Любимата ми книга се нарича Creativity.inc и това е историята на създаването на Pixar. И тя е много необикновена история, не само защото Стив Джобс е инвеститор и, нали, е помагал много, не само защото там се разказа за цялото преобразуване на анимационната индустрия и не защото там има много, много интересен пример за развитие на най-успешната анимационна компания. Бих казал, че е по-интересна заради втората й част, когато Дисни купува Пиксар. Дисни са в много дълбока криза. Pixar печелят постоянно награди. И какво се случва? В сделката е записано, че никой след закупуването на... след продажбата на Pixar към Disney, основателите на Pixar казват, никой освен Ed Catmull, основателя и още един човек, никой друг от Pixar няма да отива да работи към Disney. Нито един човек, нито един аниматор, даже чистачката няма право да наемат от Disney. Двама човека отиват в другата компания, преобразуват културата на компанията и механизмите, по които тя оперира. И след 2 години Disney излиза с Frozen, анимацията Frozen, която печели всякакви награди. Съответно, мърчандайзинга им е супер добър. И това е топ анимацията за последните години по приходи и по популярност. И съответно това показва, че двама човека, които имат много добър опит и визия, могат да преобразуват една компания по невероятен начин. Ето с размерите на Дисни. Благодаря ви много за откровеният интересен разговор, Тодор. И аз благодаря много за поканата. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.